Здравейте, скъпи приятели! След първото състезание за 2014 година много въпроси, много разнопосочни коментари, като мненията на голяма част от вас са диаметрално противоположни относно онова, което наблюдавахме в Австралия и относно бъдещето на Формула 1 като цяло. Ще започна с две от тях. Първото е на Юрий Динков, който е силно разочарован от това, което е видял в Мелбърн, като твърди, че колите звучат като уморени пчели, Кими прави катастрофа, докато се чуди кой точно бутон, Рикярдо превишил лимита на гориво, това ли е Формула 1 и така нататък, и така нататък. Действително огромно разочарование личи в тези редове. В същото време пък Тони Нунев, доколкото виждаме, е написал нещо коренно противоположно, като според него Формула 1 отново демонстрира своето авангардно място в света на автомобилите, че това е една лаборатория за развитие на спорта и че не бива да се гледа на нея като от футболна гидка. Какво е моето мнение по въпроса, в каква посока, в правилна посока ли се развива Формула 1? Има и директен такъв въпрос на Пламен Димитров, мнението ми за състезателния уикенд в Австралия като цяло. Мнението ми е в по-голяма част е позитивно към онова, което наблюдахме в Австралия. От гледна точка на състезание, на чисто спортната битка, да, със сигурност нямаше изключително драматични моменти. Пилотите се подредиха и завършиха след сравнително равностойна като позиции, движение по пистата, така, подредба без някакви драми, но лично за мен наистина факта, че примерно звука на автомобилите не е чак толкова атрактивен, цялото им поведение на пистата в някаква степен е по-различно. Да, няма така тази тръпка, която имаше 12-цилиндровите двигатели да те разрежат през корема или старите косуърди, които буквално разбиваха всичко около пистите с преминаването на автомобилите покрай тях. Но от друга страна, Формула 1 не е непременно единствено и само свързана с някакъв такъв тип представяне в миналото. В крайна сметка имало и периоди, в които правилата са изисквали болиди с обем на двигателите само литър и половина, едни малки формулки, много интересни, пак имало 400 000 зрители около пистите. Да, в друга епоха, без телевизия, без интернет и така натам, но самия спорт като спорт винаги е привличал действително и с своето техническо развитие, с това, че в него са си давали среща най-интересните, най-оригиналните идеи в автомобилостроенето. И лично според мен промяната, която беше направена, посоката за развитие в направление на малки турбодвигатели с директно впръскване, с системи за генериране на енергията е изключително правилна, полезна и в много отношения ще стане вероятно спортът е по-интересен тогава, когато всичко това се развие. Все пак сме още в много ранен етап на развитие на техниката. Мисля, че говорихме за това и преди, че дори изглеждащите толкова по-напред от останалите автомобили на Мерцедес, задвижващите системи на Мерцедес са много-много далеч от максималния потенциал, който ще развие тази техника в бъдеще. От тази гледна точка смятам, че да, състезанието бе сравнително равно, но колко много състезания сме гледали дори в същата тази епоха, за която пише Юрий Динков, например, битките между Хил и Шумахер, Шумахер и Хакина, на Лези и Култарт и така натам. И тогава имаше състезания, в които един пилот повежда и печели състезанието без особено големи усилия на пръв поглед, казвам, нека си спомним, на голяма част от победите на Хакинен бяха великолепни, да, с огромна скорост, наистина. Тогава автомобилите се натискаха до възможния предел на тяхната издръжливост. Сега не е точно така, но сега се търси пак някакъв тип умение от страна на пилотите да използват по възможно най-добрия начин автомобила, така че
консумацията му на гориво да не е пък чак толкова висока. Изобщо смятам, че не бива да сме толкова крайни да отричаме до такава степен онова, което видяхме и като състезание, и като разпределение на силите толкова рано в началото на първенството, преди да то практически да е започнало. Изключително много се дразни, когато чета остри критики към промените в спорта, и то от страна на хора като Бърди, например, който участва в огромна степен от разговорите при промяна на спорта, който знае абсолютно със сигурност цялата дискусия в техническата комисия при промяната на правилата, и сега да критикува по този начин нещата е твърде странно, нека така да се изразя. Що се отнася до другите неща, които бяха въведени във формулата, за да я направят по-интересни, да бъдат състезанията, като DRS, двойните точки и един куп други начини, по които да се търси някаква атрактивност, аз мятам, че и по тази тема съм изразил своето мнение, но в крайна сметка подобни неща се правят и защото хората в огромна част от света, които аудиторията на формулата се промени, искат именно това. Искат повече атракция, искат повече изпреварвания, и в крайна сметка организаторите на състезанията са длъжни да им ги предоставят. Така че това е по първата тема за днес. Благодаря за вниманието. Ще се видим отново с следващите ваши въпроси.